И сега по ваш сигнал отиваме на плаж Русалка. Оказва се, че достъпът до плажа за поредна година е запречен от една бариера и всеки, който иска да премине, е длъжен да плати 8 лева за паркинг. За да стигнем до плажа, иначе трябва да стигаш до тази свободна зона. Между другото, това нещо сме го показвали през годините. Вчера с колеги се сетихме, от 2010 година сме получавали такива зрителски сигнали. По едно време имаше наложена глоба за този плаж, свързано е Русалката с Баневи. Да. Те бяха в скандала. Сега кой пак изтисква левчета, за да стигнеш до плажа? Ники Василковски на място с хората, които ни подадоха сигнал. 8 лева, за да стигнеш до плажа. Има ли начин, Ники, без да се ползва паркинга, да се стигне до плажа? Да припомним особеностите там. Здравейте! Да, действително, намираме се точно пред комплекс Русалка. Спорния момент, виждате бариерата зад мен, виждате всъщност паркинга, който създава проблеми. За да влезеш вътре с автомобил, да, таксата е точно 8 лева. Миналата година, ако не се лъжа, е била 5 лева или 6 лева, да. Увеличена е. Сега трябва да уточним, че ако иска човек да премине без автомобил, поне по уверението на управителя, може да го направи свободно към паркинга и съответно към плажа. Тук до мен е една от жителите на района, които подадоха сигнала при нас. Сега ще разберем точно какъв е проблема тази година, тъй като очевидно той се точи вече 10 години. Ами да, зад нас е единствения достъпен плаж по цялото крайбрежие от нос Шабла до нос Калиакра. Няма друг плаж и единствения достъп до този плаж е този път, който е общински. На този общински път има бариера на ваканционен комплекс Русалка, който всяка година повишава такса паркинг. Миналата година беше 6 лева, сега е 8. И за нас това е почти скандално, защото ако е един паркинг, би трябвало да бъде почасово поне. И не вярвам, че една община, една област или една държава не може да се справи с тези безобразия, които са тук. Да. Така че би трябвало да се направи, даже да е паркинг, да бъде почасово. Да. Така или иначе, до нас е и бившият кмет на Каварна Цонко Цонев, който следи казуса, няма как да не го следи, това е толкова години. Последно, поне по времето на вашето управление, докъде стигнаха нещата? Чия земя е този паркинг? Пак уточняваме към онзи момент, тъй като се точат и дела най-вероятно. Да, те се точат доста години. Това е Държавен горски фонд. Тоест, този паркинг е горски фонд, не е узаконен. Няма начин по който той да е узаконен, тъй като само сградите са купени на времето. И все едно да имате един хотел, който е построен, той е незаконен обаче. И вие да карате гости, да ги карате да ви плащат 80 лева за стая, при положение, че той хотел няма как да работи. Тоест, този паркинг не би трябвало, на времето подавах сигнали, имаше проверки от областна управа, актове, санкции, имаше много така раздвижване. Сега от, не знам, няколко години вече малко съм го изпуснал от поглед, но имаме едно Министерство на туризма, което още много обикаля. Това е курортен комплекс, той е туристически обект и би трябвало Министерството на туризма да провери този паркинг. Защо взима такава такса и областна управа добре, че има държавни институции, които би трябвало да го направят. Много държавни институции, но явно имат много по-важни ангажименти и се случва така, че вече хората не могат да минават без да плащат. Затова, според мен, би трябвало да се намесят държавните институции. Аз на времето съборихме, те после се узакониха това КПП, беше незаконно, събориха си една незаконна конюшка, всички обекти, които бяха незаконни, се събориха. Но проблема с този паркинг трябва да го реши държавата и държавните институции. Няма как да го реши някой друг. Да, очевидно, държавата трябва да даде своя отговор. Сега, дължен съм да уточня и следното. Вчера разговаряхме с управителя на комплекса. Поканихме го, разбира се, да дойде тук да участва в нашия разговор. Той отказа да направи това, но уточни, че поне според неговата гледна точка, те имали пълното право да го ползват този паркинг. Всичко било законно. Казвам го съвсем без да съм следил делата в детайли. Поканихме, разбира се, и община Каварна в лицето на кмета Нина Ставрева, ако не се лъжа, беше името, нали? Така, да, не бъркам. Тя се появява, ако има някаква пиар акция, сега така, се скрува. Да. Оттам уточниха, че отговор по този случай, всичките въпроси, които зададохме за собствеността на паркинга и за всичко останало, ще получим в петък, т.е. утрешния ден. Така или иначе, в рамките на нашия разговор и през вчерашния ден не получихме отговор от община Каварна. Но очевидно проблема продължава поне за сега.
Иначе вие като преминавате, какво точно се случва? В смисъл, ако минете пеш, някой иска ли ви по някакъв начин такса или пречи ли ви да преминете? Не сме минавали пеш, защото наблизо няма населено място. Питам, защото... Които няма къде да ги оставя. Уверява, че пеш, ако минал човек, не се... Да, не го възпрепятства. Да, но трябва да минеш поне 3-4 км пеша, за да дойдеш пеш. Тоест няма как пеш няма човек как да дойде. Няма как да дойде пеш човек тук. И с автомобил. С автомобил и няма паркинг друг, да кажем, където може да оставим автомобила. Даже там има едно малко уширение, на които са сложили едни огромни камъни, само и само да не би да спре някой. Да. Така че пак е безнадежно. Да. Но единственото предложение е да благодарим се направи... Благодарим ти новините. Благодарим много. Продължавайте да ни изпращате сигналите.